Здрасти! Вие сте с канал Какво прави Емо? И днес с брадовчет ми Калян ще играем Brawl Stars. Както виждате, аз съм Ханк, той е Биби и той колко героя има? Аз имам 32, а Емо има 36 героя. И аз съм по-напреднал, нищо, че на него ще му бъгва играта, но спокойно. Аз имам 7 джема. Честита нова година също от нас. Преди един час стана нова година, 2024 и почваме с добро просрещане на канала Какво прави Емо? И сега почваме на Hot Zone. Първи мап. Да видим как сте. Значи... Да видим кои са слабаците. Няма слабаци, но ние също сме мега силни. Също, ако ви кефи, абонирайте се за канала, праскайте лайкове и какво. Който го гледа да казва на приятели, в канал пишат YouTube Какво прави Емо и ще ви излезна на снимка. Ще съм много грозен. После ще ви покажем всичките герои и ще ви покажем нещо, което не сте го видяли, е много яко. Но това ще е накрая. Мега силни са, но ние не се предаваме. Само Леон бие девич, нали Кала? Калян не говори. Кало, говориш ли? Да, говоря, ти си глух. Много съм глух. Ама и тия са много добри. Един мап вече от 2 минути го играем. Много са силни. Кало, аз мисля, че ще играя с някой друг. Също ако играете Brawl Stars, ако не играете, си я инсталирайте, мега яка е, но е за много напреднали и търсете ме, ако такова ви кефи. И сега Леон ги атакува тайно. Съжалявам, че не сме на снимка, но това ни е поредицата на Brawl Stars. Реших първия клип с брадовчет ми Калян, че го празнуваме нова година от тях и ни биха. За подяволите! Сменяме на Do Showdown. Искате ли сега да ви покажем якото нещо? Имаме Brawl Pass-а. Имаме и Чарли. Да. И аз имам всички скинове, той за жалост няма всички. Имаме този скин на Шели, този на Нита, този на Колт. Нямам на Бул, нямам на този, нямам на Ел Примо. Имам на Барли, нямам на Поко, нямам на Роса, нямам на Джеси, на Дайнамайк нямам, на Ейбит нямам, на Дариел нямам, на Карл нямам. Футболни скин. Да, имам футболен скин Дариел. На Джаки нямам, на Гъс нямам. Гъс много е яко. Така, Емс Стю, на Франк нямам, Би нямам. На Би имам, ето го. На Нани нямам, на Едгар имам, ето този. Не да падна диски на Едгар. На Гел нямам, на Сам нямам, на Ханк нямам, на Перел нямам, на Тара нямам, на Макс нямам, на Лу нямам скин, на Ръвс нямам скин, на Ив нямам скин, на Чък нямам скин, на Чарли имам скин. Аз имам двата скина на Чарли. На Мико нямам. Брадовчет ми, колко скина имаш на Чарли от 3? И 3. По-скоро са 2. Невярно. Не, 2 са. Единия е герой. Имам и 2 легендари, Сърч и Корделиус, но нямам такова, техни скинове. Сега почваме на Do Showdown. След 3, 2, 1, старт. Аз бях
Какво я пак кажи? Аз си бях уреди през цялото време, той само си говореше. Да. Оха, силни са. Да. Много са силни. Бъстър е един от най-силните за нас. А най-силната двойка на Do Showdown за нас е Мек и Амбър. Ако е на Brawl Ball, на Knockout, Hot Zone е Squeak, Амбър и Мек. Аз ви чакам просто. Ти ги чакаш. Пускай пауъра. Бате, ти си мега добър на това. Бъстър! Ние ги разцепихме. 4-0. Да. И 56 такива. Изчакайте нещо да се отключи. Той скоро взима спайк. Ама него не го виждате, защото е нуп и от моя телефон правим видео. Ти си нуп. Еми, нищо не виждат. Емо! Ми събирай за него. Един Сега. Brawl Pass, 80 джема. Събирай се. Ето вижте какво имаме. Абе, не може, всичко на телефона ми се вижда, носи За това топ. показвам. Вижте! Аз съм на трето място, брадовчет ми е на второ, ма има по-малко герой, но повече купи. Ето тук ще си сменим това на... Кого да бъде? Айде да на Перъл. Перъл ми се падна безплатно от Legendary и Нани. Айде да пробваме на това Уипе Оут. Не мога да го прочета. Искам да ти покажа. Аз съм ги минал. И ти ли ги минал? Да, аз тия съм ги минал, но брадовчет ми не ги е. Айде, Не, минал съм ги. и ти ли си ги минал? Да. Чакайте. Няма време за Добре. чакане. Айде, стартираме. Петима, брат. Тук да видим колко ще сме силни. Петима сме. С петима герой. В отбор и тук ще... Да, Трябва да имаме общо 20 сме. човека отбор. Да. И сега Общо сме 10 героя. Много бавно зареща. И време е за 3, 2, 1, go! Кои са ви слабазите? Слаби. Слаби. Ти, Карл, Леон е слаб за нас. Вижте на първи ред. Ние сме отпред. Да. Това е хлъзгаво, не минавайте. Те откъде дойдоха вълната? Бат, аз къде се пързувам? Браво, бе. Много са силни. Бам! Трябва 20 героя да убием. Това за мен е най-трудното. Пишете в коментарите на вас кое ви е най-трудното и най-лесното. Най-лесното ни е Do Showdown, а най-трудното ни е това. И Едгърт ни атакува като нищо. И ние сме нищо. Айде. Аз нищо не правя, си стоя и си гледам. И Едгърт вече няма супер, затова бяга от мен. Бяга. Но Леон. Аз бягам от Леон. Ей! Как ме уби Леон за подяволите. Калян си е пуснал супера. Лад на 12 кръв. Този нормален ли е на 12 кръв? Какво? И ние... Убивайте, че аз трябва да ви убивам всичко. Да! Са бързо атакуваме, Едгар. Оп! Кой го уби, шампиона? Аз. 18 на 18, кой ще бие? 19, 20. Биха ни, за подяволите. Затова трябва да играем на Brawl Ball. Играем на Браубал. На Brawl Ball, както виждате, аз съм на много малка цел. Искам вече да съм ето тук при Мистер Пи и Squeak. Ако го видяхте, ето го. И пишете в коментарите какви други. Правили сме видеа сега на Minecraft и на Brawl Stars сега. Правим поредица. Добре, деца, слушайте ме. Ще Не направим... правим видео, бе. В момента правите ли? Да.
Леля ни дойде, ама не разбра, че правим видео. Нищо не ви пречи да се абонирате за канала и да праскайте лайкове. Ние сме непобедими. Просто. Ние сме непобедими. И вкарваме гол! Какво ти да кажеш? Emo Plays Games. Търсете в Brawl Stars Emo Plays Games и ще ви излезна. Може да ми видите всичко. Чук. Айде, бързо. Този ще го мачкаме. Хоп. Аз бягам. Ще си остава. Също след 3 дни излиза новия Brawl Pass на Кит. Кит е Кит е новия герой. Може би не сте го видяли, но ние сме го виждали и ще си купа Brawl Pass-а във видео и ще играем с Кит. Аз ще играя с Кит, той с Биби и също скоро изтегляме Ego Jump и ще правим видеа на Ego Jump. Нищо, че сме изкопирали Анди Студио и ние правим готини видеа, нали? И продължаваме. След 3, 2, 1. Сега да видим колко лайка ще събере. Да, колко лайка ще... Сега имаме около 10 лайка. Бързо казвайте на приятели, които гледат и да имаме над 40 000 лайка. И даже милиона. Да, милиона, не ни пука. Най-якото е, че аз мога през тия да бия девич. Оп. И ще ли уби Лола. А не знам защо Калян се е кръстил с женско име. Много ми е странно. И ни вкараха гол. Не е моя вина. Сам е мега слаб, нищо, че съм си го купил. Не знам. Аз какво правя? Аз като изкоригъл. Не, пребиха ни този матч. Айде. Как ни го вмушнаха този гол? Ето, Дани много глупав. И да. Сега ще видите как играем на... Кой? Дар Showdown. Да, иде на Do Showdown, но аз ще си апгрейд на Ханк. Отивам да си апгрейд на Ханк. Също Едгард ми е на 18 ранг. А на мен Чарли ми е на 20 ранг. Сега ще видим дали е вярно, че Чарли му е на 20 ранг. Къде е Чарли? Чарли и той не лъже. Така, и почваме. А преди имаше Кроматик. Много ме е жал, че няма. Да. Но такава е играта. Не съм я създала аз. Създава той, който е бро. Бро, не бро! И той Калян не може да говори, не го слушайте. Той е не лош. може да говори. Стига де! Бабе! Много ми е досаден балона да го правя. Толкова време чакам. Хая! През това време, докато той го прави балоната, аз вече унищожих 4 кутии да И аз. И ме убиха. Мене са ме. Защото е нуб. Но първо трябва протата, за да им е по-лесно после. Рико атакува. Тази двойка уби Калян, но не и мен. Да, съм го създал това. И сега ще убиете го. И убиха ме. Искаш ли сам да играем на нокаут? Добре. Това бати си ми.
Добре. И това ни е последното ниво и ще е от нас. Чао! И също ще направим видео как си купувам ето този скин на, как се казваше, Ханк. Почваме. Последно ниво. Може скоро да изтеглим, пак ви казвам, Ego Jump и да направим днес пак видео на 1 януари на Ego Jump. И още не са ни убили. Калян си вика I'm a cool cat, което не е вярно. Кале, що не говориш? Срам ли те? Мъртви са без мене. Това е вярно, мъртви са без мене. Пускай си супера. Или убиха. И... Това беше от нас. Довиждане. Не още довиждане. Може да видим как убиха Калян. Ето така. Много сме ядосани. И от нас чао!